Еми, както знаете, поради пандемията и мерките не бяхме играли повечето бой. Състезатели в България бяхме година и половина-две. Това ми се отрази. Имах и други така по-лични проблеми, които не искам да споделям. Не искам да се оправдам. Това е част от играта. Този път не беше моята вечер, аз загубих. Поискахме, нали, реванш от моя противник. Все още не се е съгласил. Надявам се по-нататък да ми даде реванш на някой от следващите събития на FM шоу. С нетърпение. Това вече е в миналото, не искам няма какво да коментираме. В момента сме събрали за предстоящо събитие на 11 септември. Аз съм много мотивиран. С нетърпение очаквам това събитие, за да покажа наистина на какво съм способен и да зарадвам всички мои близки и българските фенове на този спорт. Дано да бъде така. Знаеш ли кой е твой опонент? Наясно ли си? Не, все още не знам. Чакам съвсем скоро мой менеджер Никола Танасов да ми каже кой е. Нямам търпение, не се преценява кой е. Най-важното е българската публика да остане доволна и да се насладят на едни наистина равностойни зрелищни битки, защото в последно време се случват така, нали, доста добри бойци играят с много слаби бойци, това говоря специално за България. И вярвам, че точно FM ще покаже, ще върне желанието на хората да започват да посещат по-често ММА събития. Ако имаш послание към българските фенове, какво би било то? Може би нещо в тази връзка на последното, което каза? Еми да, да дойдат и наистина да дойдат да подкрепят и да се уверят сами, че наистина това е едно по-различно ниво, от което се свикнали до сега да гледат в български ММА.